така, Мутавчийски да седне до мен. Така се разредете. Започвам с това, че е по желание и само за медиите, които желаят. Правиме го само за хората, които искат да ни чуят и да се информират. Абсолютно по желание. С това уточнение. Тъй като има доста неща да кажеме, но първо професор Кантраджиев, тъй като чух много вчера приказки за некомпетентността на щаба. Искам да изброи хората и кой с какво като експертиза е бил привлечен от мен в този щаб. Слушам го. Ръководителя на назначение с заповед на министър-председателя на Националния оперативен щаб, професор доктор Мутафчийски, е доктор на медицинските науки. Той е един от най-добрите наши коремни хирурзи и когато се казва в нашата страна, ама той хирург, що не е вирусолог, ще ви кажа нещо, което не го знаят казващите. В Съединените щати най-големия военен научен медицински институт е кръстен на Уолтър Рид. Това е един американски прекрасен Уолтър Рид. Сега, той е военен хирург, който прави противоепидемичните мерки на ограничение и спасява американската армия 900-та година на миналия век на операциите и в Куба, когато войниците мрът от жълта треска като мухи. И за да престанат да мрът тези млади момчета, той взима противоепидемични мерки. Той е военен хирург. Той е военен хирург. И в момента името на Американския институт, експериментален по военна медицина, носи неговото име. Та професор Мутафчийски е доктор на медицинските науки. Той има специалност хирургия. Той има специалност медицинска, специалност военна хирургия. Той има втора магистърска степен по здравен менеджмент. И той се занимава с организацията на тази дейност, която маса други хора нямаше да могат да свършат сега по коронавируса. Защо? Защото той е организатор, той тези неща ги учил, той има включително и военния опит в Афганистан и в Ирак, което доста от нашите лекари го нямат. С него работи цял колектив във военна болница, които това им е работата. Епидемиолози, специалисти по медицина на катастрофите и когато някой каже, че не се прави анализ епидемиологичен в нашата страна, аз така ми става мъчно, защото колективите и във военна болница, в националния център са обединени, имаме ни от най-хубавите предсказващи анализи, които представяме на правителството. Но това са, разбира се, неща, които не се казват по телевизора, но ви казвам, че имаме един от най-добрите противоепидемични анализи и в момента тези наши анализи се потвърждават от Тропически институт в Лондон, най-големите специалисти, епидемиолози, прогностици на тази епидемия, се потвърждават и в много елементи се даваме за пример. Та професор Мутафчийски е в първата тройка на хирурзите в България. Това е моето мнение и мнението на повечето ми колеги. И той идеално се справи с една остра ситуация, нейното менажиране и това, което беха ангажиментите на щаба. Да даваме една точна информация, да даваме една медицинска експертиза. Разбира се, не се... А така, доцент Ангел Кунчев. Слушайте, той е доцент по специалността епидемиология. Той е главен здравен санитарен, главен здравен, главен държавен здравен инспектор. Абе, хиляда пъти съм му казвал званието, сега тук се притеснявам. Сега, слушайте, завършил е здравен менеджмент, има специалност епидемиология.
Това е човека, който беше в организацията на борбата с морбилито. Това е човека, който организираше борбата при всеки взрив от хепатит А, който много интересува медиите и който си е проблем за нашия географски регион. Това е човека, на който дава съветите за здравната политика по отношение имунизации и по отношение противоепидемичните мерки. И когато има някаква остра ситуация, било то на границата или зрива страната, той е насреща и той има опита и експертизата. Тъй като днеска чух пак, че нищо не съм разбирал и съм нямал специалност, ще кажа, имам специалност по епидемиология на инфекциозните болести. Имам специалност по клинична имунология. Това е науката, която казва кой има имунен отговор, какъв му е имунният отговор, какви ваксини трябва да се правят и може ли, ако си боледувал, пак да боледуваш от същата инфекциозна болест. Основната ми специалност е микробиология, която една пета част е вирусологията. За липсата на вирусолози в щаба ще ви кажа, тази медицинска специалност се има в две държави. В бившия Съветски съюз и в нашата родина. Навсякъде тази специалност е заедно с микробиологията и в Съюза на научните специалности европейските няма самостоятелна вирусология, има си микробиология, там сме колеги, бактериолози, вирусолози, миколози, но всеки с областта си на инфекциите, причинени от микроби. Какво да ви кажа за квалификацията на другите колеги, които са, но да ви кажа това, че досега съм си мълчал, когато са ни обиждали, че не знаеме и не можеме, защото, прощавайте, фактите, гледани от непредубедени хора, мисля, че са красноречиви за нашата работа. Искам да благодаря, че все пак можахме, бяхме поканени и свършихме нещо и мисля, че имаме потенциал да вършим още. Благодаря. Отговаряме индиректно на всичко, което чух в следващия ден. В вчерашния ден. Включително и днеска продължават с измислицата, че бил затворен щаба. Бил затворен щаба. Той вчера работи цял ден, днес работи цял ден, заедно един по един влизат министрите. И след малко ще кажа какви мерки сме обсъдили там, където щаба има разнобой или разногласие, или не сме абсолютно убедени, не ги приех. Как може да излезе опозиционен лидер да каже, че съм закрил щаба? Това е лъжа. Поредната лъжа. Лъжа, която не знам какво цели. Лъжа. Но и в началото, и в края искам да изкажа съболезнования на двамата вече починали лекари. И истински страдаме и съжаляваме за тях. И отново се потвърждава това, което преди два месеца ви казахме. Че тези хора, които са на първа линия, медицинския персонал, държи твърдо към момента 11% заболяемост. И всички мерки до тука, които сме въвеждали, и тук много голяма скоба отварям. Благодаря на всички, които са дисциплинирани, които спазваха дистанцията. Да не съжаляват, защото само благодарение на тях, на тяхната дисциплина имаме тези резултати към момента. Сме най-ниско, долу по заболяемост и смъртни случаи. За съжаление, хората на първа линия, така и на фронта, така и винаги, се дават свидни жертви. И ние страдаме и скърбиме за тях. Но всички усилия на тези, които си стоят по домовете, на всички вие, които на екраните изписвате, останете си вкъщи, едно голямо благодаря, защото благодарение на това сме на този етап, който сме днес. Чуда се дали аз да кажа, но аз ще ги кажа и ще помоля в мое присъствие да бъдат и коментирани.
относно инструкторите за издаване на свидетелство за правоуправление. Теория, практика, авиация, сухоземен, морски, транспорт. Днес Ананиев ще изготви сега, като свършиме заповедта, смисъл от утре могат да работят. Бяха при мене, поеха ангажимент, така както направихме за Светия Синод, дезинфекция, маски вътре в автомобила, при всеки нов обучаем, който влиза, пак дезинфекция, теоретичната подготовка или по интернет, или ако изпитите или са в зала на съответната дистанция. Абсолютна подкрепа от страна на щаба за тази мярка. Ние още вчера, между другото, не бяхме решили да пуснем. Вчера още. Колеги, ако някой има различно мнение, да го изрази, за да не слушаме глупостите им пак след той. Второ. Индивидуалният спорт на открито. След като пуснахме парковете при определен ред. И пак казвам, при определен ред и дисциплина. И спазване на дистанцията и социалното разстояние, за което сме говорили много пъти. Да не се повтарям, но от днес планините. Дай Боже да работят така, както искаме. Дай Боже всички зелени хора, природозащитници, доброволци, самите ние, които обичаме планината и я ползваме днес, да спазваме мерките. Защото ние се ръководим от едно нещо. Броя на заболяваните и броя на починалите. Ако се вдигне този пик след тези мерки, които налагаме, но вижте, те не са отхлабващи. Те дават въздух, простор и възможност да стадим и психическото здраве. Нито една от тези мерки не е икономическа или финансова. Всичките са само в полза на здравето и психиката на хората. На възможността да излезат на слънце или да подишат въздух. И на 100% се подкрепи от щаба. Ако имате нещо да кажете, кажете. Индивидуалните спортове на открито, но не състезания по индивидуални спортове. Тенис на корт, да тичат по пистата на стадиона, да тичат в парка. Мисля, че това само може да подобри здравето. И лично професор Мутафчийски настоява и за плувните басейни. При спазване, защото професор Кандранджиев обясни, че те са с дезинфектанти вътре, хлор, подобни, нам би трябвало, но там мерката трябва да бъде в съблекалнята, шкафчето или както иде, или около басейна. Също, съответно, този, който притежава това съоръжение, трябва да подсигури дезинфектантите. По две неща, като принцип, навсякъде трябва да се спазват. Дистанция и дезинфекция. Това е като правило за всичко, да не го повтаряме всеки път. Третото, по което нямахме обструкции, това е терасите, заведенията на открито. По тази тема трябва много ясни правила, вече го има и в други държави. Дали на 10 квадрата 4 човека, дали ако е семейство на една маса, това допълнително ще бъде описано, за да могат хората да го изпълняват. И всяко едно от тези неща важи до момента, до който се спазва. Ако не, отменяме заповедта. Така че, виждате, не само умоляваме, действително разчитаме на дисциплината и на това, че трябва да свикнем да живееме с този вирус. Той няма да мине поне година-две. Това го казват абсолютно всички специалисти в света. На различни вълни. Едните казват след 2-3 месеца, другите 8-9 месеца. Най-лошите прогнози, и то на много сериозни организации, че след 2-3 месеца
пет пъти по-силно ще удари. Дали ще е така или не, цитираме, виждате всеки ден, дали института Кох, дали друг, хората се чудат. Няма протокол, няма ясна диагноза. Нещо повече. Сега записах видеообращение, утре Европейската комисия и с много колеги ще се инициира един фонд, който целта е да събере около 7-8 милиарда евро. И то, ако се открие ваксина, ние ще участваме с 100 000 евро, за да сме там. И от комисията поискаха да им направя видеообращение, сега го направих. Масово и глобално вакциниране, ако дай Боже един ден намерят ваксина. От сега да мислиме за това. Да има ли я, да я произведеме и да я поставиме. Както и лекарство. 7,5-8 милиарда евро се надяваме всички страни в Европа да събереме само за това. Сами разбирате, че това не би се правило, ако някъде мислят, че е по-лесно. Думата извънредно положение създава допълнителен стрес, макар че видяхте, Франция вчера го удължи до юли. И то някъде след 20 юли. Аз съм убеден, че и другите колеги ще прибегнат към тази мярка. В момента колегите, юристите работят и му уверяват, че утре сутрин ще имаме проекто закон, който да ни послужи да отмениме извънредното положение. Той да има действието в един или два други закона, нека да го наречеме санитарно извънредно положение, защото трябва да останат мерките 60-40, социалните мерки, банковите мерки, противоепидемичните мерки, куп неща, които със сигурност знаем, че след 13 май ще останат. Няма как да не останат. Но да останат в съответните закони или в общ закон, утре ще сме готови, ще го обявиме. Да влеземе в парламента и дай Боже да успеем да го направим добре. Абсолютно единомислие на щаба има с КПП-тата. И аз си ви моля след това Мутавчиски още веднъж да ги повториш само, да не кажат, че съм използвал командно-административен подход и докато съм бил тук, вие сте си мълчали. Защото горе най-разгорещено спорят. И Мутавчиски, и Тодор, и Ангел, и помежду си много. Накрая, категорично, като един, считаме, че КПП-тата изиграха много важна роля. Вече, според Мутавчийски ще го кажа на медицински език, имаме определени места, където заграждаме улица, град, по-малък, по-голям, махала и по този начин ще продължиме да действаме. Считам, че някъде след обеда на Гергьовден може да махнем КПП-тата. Защо? Защото ме е страх. Признавам си, че ако го направим днес, масово стотици хиляди ще се изнесат. А целта на тези КПП-та беше и е да продължи тази дистанция. И ако се умееме като гражданско общество да продължиме да спазваме тази карантина по този начин, без КПП-та, ще спестиме часове висене по тези КПП-та. Ще спестиме работата на над 200 полицаи на ден. И тези полицаи ще можем да ги пренасочим по кварталите, да могат да си вършат работата. Моля? Само София. Само за София са 200. Иначе са 11 500. Знам ги, защото изплатихме вече по 650 лева. Знам ги по, да се вика, и по имено мога да изброя 11 500 души.
Категорично единство. Детските градини и яслите. Не можахме да постигнем съгласие. Кунчев и Кантраджиев считат, че можем да ги пуснем. Колегата счита, че не можем да ги пуснем. Защо? Защото децата, да, няма проблем с тях, но връщайки, първо поставят, ще поставим на риск учителите и санита, и лелките, които работят там. И втори път, едно дете да има на 20, след няколко дена всичките ще носят вируса, няма проблем за тях, това казват професорите, но те ще се приберат вкъщи. И тогава вече ще имаме епидемия, която според генерала, аз му вярвам, и затова не се съгласих за детските години и яслите с мнението на всички останали, които настоявах. Защото много са аргументите, финансовите за, когато работят яслите и детските градини, много майки, много родители могат да отидат на работа. Две седмици задържане на този процес е към 50 милиона. Защото трябва да решим какво да изплащаме. А това са вашите, нашите пари. Но още от първия ден сме казали, че здравето им да запазиме колкото може капацитета на болниците, да го укрепиме максимално, е водещата цел. Затова оставихме да видим как ще върват тези мерки. В няколко държави в Европа мислят да пуснат от 4 май, мисля, че беше Германия, Австрия. Ако греша, извинявам се, яслите и детските градини, една седмица ще наблюдаваме дали ще има пик и какво ще се случи, защото риска според генерала е сериозен и тогава пак ще се събереме да прецениме за яслите и детските градини. Аз друго не се сещам. По отношение на яслите и детските градини, ще започна от там. Наистина, моето мнение е, че няма достатъчно натрупани данни в момента в света, как това би се отразило на развитието на епидемиологичната ситуация. Не само в България, въобще в целия свят. И трябва предпазливо да се отнесем към тази мярка, отпускането на тази мярка, да видим, да анализираме ситуацията в страните, в които вече се прилага, защото да, за децата рисковете са абсолютно минимални и пренебрежими, но още едно време, когато канцлера Меркел, ако си спомняте, излезе, каза, това е болест, която се носи от децата, но убива бабата и дядото. Така че трябва да се види какъв е ефекта. Като има достатъчно натрупани данни, това, разбира се, може да се преосмисли във всеки един момент. По отношение на другите въпроси, абсолютно потвърждавам, че не е имало някакви разногласия, освен в детайли. Детайлите са изчистени и ще бъдат облечени вече в заповедта на министъра на здравеопазването. Така че това се състоя днешния ден, като един от многото дни, в които се работи по този въпрос. 67, може би, вече до сега. Да, и само резиитата, се разбрахме с транспортния бранш на тировете и бусовете и автобусите, които минават транзит през България, да ги облегчиме от писването на всички тези декларации, които трябват по 10 минути и правят опашки. Още веднъж съболезнования към лекарите, които починаха, към техните семейства. Още веднъж голяма благодарност на дисциплинираните. Да не се чувстват по никакъв начин, че са били минати. Защото, нали, знаем, българина най се пази да не се мине или от течение. Това са двете неща. Тези хора са толкова герои, колкото и всички останали, които помогнаха и помагат да останат хората живи и да сме, пак повтарям, на ниския праг. Така че голяма благодаря, голяма признателност с тяхната дисциплина, с тяхната саможертва да стоят и да пазят
дистанцията, са спасили със сигурност хиляди животи до сега, гледайки статистиките в другите държави. Така че, нека така да завърша. Може ли въпроси, господин премиер? Не, въпроси не, защото с това създаваме паника. Бяхме разпитвани, включително много от нас и от прокурори. Така че само който иска, само пожелание, само повтарям тази медия, която на своя отговорност си губи от времето, само за тях може. Веднъж в седмицата щаба ще го изправяме пред вас, да прави анализи, да обобщава, да се задават въпроси, така че и тях да ги щадиме. Защото аз по свое желание питам. От главен секретар ставам 5:30-6, но тези хора, айде, той и вие ставате рано за операции. И вие вашите почват 7 часа днешки. Така че не ни пречи и това. Ако нещо по мерките имате въпроси... По мерките казахте, чухме по кои сте се разбрали. Чухме, че е била спорна тази за детските градини и яслите. Но по кои въобще не се разбрахте? И защо? И втория ми въпрос... Още по една се разбрахме за учениците 7 и 12 клас, абсолвенти, да бъде създадена организация. Дали на открито, дали в зали, дал съм им да мислят, гарантирано за учителите, при дистанция, при мерки, за да можем да ги проведем в срок. Категорично сме на едно мнение с щаба и всички останали. Моля? Матури, изпити. Нали, това е основното, защото те ще продължават образованието си и там няма по друг начин, по който да се реши. Останалите, Вълчев има правата да... А има ли мярка, по която нямате никакво единодушие? Някой я предлага, може би вие, а пък щаба не я приема. Аз съм доста по-разумен от тези хора. Те са по-авантюристи от мен. Защото накрая цялата отговорност е при мене. Господин премиер и министър Ананиев, Надежда Василева, БНТ, във връзка с двата смъртни случая на медици, какви допълнителни мерки ще бъдат взети за защита на лекарите? Вижте, това са два случая, които наистина са много болезнени и се отразиха много силно в обществото, и дискусията ще продължи за напред какво трябва да се направи допълнително, за да не се допуска. Всички противоепидемични мерки, които се изпълняват до сега, ще продължат да се изпълняват и за бъдеще при още по-строг контрол от регионалните здравни инспекции. Санитаро-хигиенните условия, носенето на всички предпазни средства, отстояването на разстояние, когато се работи с пациент, който е с носител на коронавирус, да се спазва необходимата дистанция и всички необходими предпазни средства трябва да бъдат на лице. Така че няма измислени нови такива мерки, просто трябва стриктно да се спазват тези, които са установени в България и в света. За съжаление, в другите държави медицинският персонал на първа линия даде свидни жертви. Но има и други мерки, по които заедно с коалиционния партньор, във вторник имаме коалиционен съвет за къщи за гости, за някои други финансови и икономически, във вторник ще говорим с тях. Към днешна дата това, което щаба предлага, утвърждава правителството и можем някой още да не чакаме, а да ги пуснем веднага. Телевизия 24 часа, може ли, Виктор, само да уточним отварянето на плувните басейни с спазване на мерките? Ще се отнася ли и за спа-хотелите и басейните на открито? За спа-хотелите още нищо не казваме за хотелите, защото няма никъде все още решение как да работи този бранш. И от кога и как туризма ще бъде развързан в света. В този ред на мисли, може ли и уточнение за заведенията на открито? За кои става дума? Съдкарници, бистра, малки ресторанти? Защото има
доста градове, с цели квартали, в които има такива заведения доста наблизо едно до друго. И не е ли това опасно? Няма просто дистанция, в смисъл има места, които има... Тези няма да отварят. Тези няма да отварят, Мутафчийски. Значи, основните философия, която се изповядва за всеки отпусната мярка, това е възможността да се спазва физическа дистанция и да се спазват дезинфекционните мерки, както и използването на защитни средства от страна на персонала и обучението на персонала да работи в такава ситуация. Защото тя е необичайна и за тях, както и за всички останали граждани. Трябва да се изгради определена култура вече на обслужване на пациентите, съвсем в друг порядък. Клиентите, те са. Извинявайте, клиентите. Да. Могат да станат пациенти. Да. Могат да станат пациенти, ако не се спазва достатъчно. Един кмет имах бих военен и зимата сняг паднало. И аз се обаждам да видя, нали, че беше там бедствено положение. Той вика, шефе, плаца е изчистен. Плаца е площада. Да, продължавай. Това са клиенти. И всъщност, наистина, тя и министър Ангелкова обърна внимание на това, че има редица заведения, които малка площ ползват външна тераса и че отварянето, особено при намаляване на масите, би довело до икономически неизгодни условия за самото заведение. Само че тук на първо място и продължава да бъде на първо място, това е сигурността на клиентите, както и на персонала, разбира се. И заради това те трябва, където са много на гъсто масите, трябва задължително да се разредат и да се работи на такъв полурежим. Дори и в началото да не може да се покрият изцяло разходите по тази дейност. Според нас това е полезно, за да може да се обучат самите екипи как ще действат по-нататък. Защото ние няма ясен зор кога ще спре тази ситуация. Ние в момента се учим да работим и да съществуваме в условия на коронавирус инфекция. И това е до момента, в който не се измисли надеждно лекарство или възможностите за постигане на масов имунитет чрез имунизация. До тогава ние трябва да се научим как да работим. Това ще бъде една такава... Така да, дори една трета от заведенията да са. Или една втора. Пак са работни места, пак са хора, които работят, пак са хора, които социализират, пак усещането ни, че света е свършил, го няма, дете се вика, може да следне да изпие една бира или един сладолет, детето да изяде. Всяка една мярка, просто и ние, повтарям, знаете ли какво е да стискаш тези мерки? Е, вие във вашата телевизия знам, че филм правихте за Пирогов, мисля. Е, ако сте гледали кадрите, просто ще кажете дори, че в момента това, което правим, е редко рисково. И затова, в същото време, защо е важно да сме дисциплинирани? Ако тези мерки по ресторанчетата, кафетата и сладкарниците сработат, после ще ги разшириме. Тогава ще кажем, вече сме обучени, както видяхте, в парка пуснахме първо алеи. Сега пускаме и да тичат, да спортуват. Пуснахме днеска планината. Ако всичко върви, леко да се върнем към нормалния живот. Тогава вече, ако се спазва, ще кажем, голям ресторант, примерно на открито, на закрито, приеди какви си мерки. Това го мислят и в Гърция, и в Турция. Всеки ден си говоря с колегите там. Всички това го мислиме. Системите ни, финансовите, буквално рухват. С милиарди се губи всеки месец. Всяко работно място отваряне и даване възможност, гарантирайки, че няма да вкараме пик в заболяванията, ние се опитваме да го правим. И затова толкова благодаря на хората, които са дисциплинирани и няма се юрнат буквално. Дай да отидеме на всека цена, да седнем да видим какво е. Като видят, че има хора, се разходят още малко, като станат, ще отидат, ще седнат. Това колективния не е имунитет. Никъде той не сработи в света. Нещо повече. Видяхте, Бог да прости докторката, е преминала. За нея тя е преминала и оздравяла. Освен това, PCR-ите, които ги казваме, че са сигурни, се оказва, че не са сигурни. Само сондата може да ти
да не напълно, дали имаш някъде долу по дробовете, да не се правя на доктор. Аз го слушам по часове всеки ден. Си реч, мога да си мислиш, че си здрав, ма не си. И виждаш, че повтаря. И виждаш, че се умира. Никой до сега доктор не мога да ми се подпише. Под нищо. И е така седиме, разсъждаваме, вирусолози, епидемиолози, хирурзи и накрая взимаме дадено решение. Само колективната дисциплина и ред могат да ни облегчават все повече и повече мерки. Не сработили, веднага КПП-та, веднага затваряме. Не каза ми обаче от кога всъщност ще се пуснат заведенията. Казахте, че шофьорските курсове, изпитите и така нататък могат от утре вече, но за заведенията... Днеска ще напишеме заповедта, там където станат готови, там където при всичките тези изисквания, които РЗИ-тата, като минат на проверка и агенция по храните, съответно, имат маска, имат дезинфектант, имат подредени маси и работят, нека да работят. Два въпроса от вестник Марица. Добро утро. Добър ден, по-точно от мен. Колеги... Ние пак се върнахме на старата работа. Уж ги убих вчера, уж ги погребах, уж бяха затворени и пак същото правите сега. И после ние сме виновни. Вие вчера не ни защитихте. Не ли? Не знам да отговарям за други. Колеги от БТВ съобщиха притеснително за мен, че хора с коронавирус, доказано, наши сънародници се завършат от Амстердам. Някой там контролира ги, обаждали са на българските тук власти. Тук още една много такава приказка. Понеже българите са много нихилисти. Ние се, значи най-сме лоши, най-за нас и това за другите нации. Ние само като дойде национален празник или примерно отиваме на паметника Левски, тогава изведнъж ставаме много. За съжаление. Какво се оказа при пандемията, когато, нали, изведнъж света се потреса от болестта? Всички панически бягат да се приберат в България. Да се лекуват в България. Защото се оказа, че само в България, като кихнеш, веднага идва доктор. Другите държави има по 2 месеца и то в Германия, в Австрия се записваш за преглед след 2 месеца. Нашите доктори, медицински сестри, лаборанти, всички удържаха и удържат на напора. Що не си стоят в Холандия? Нали е по-хубаво? Що идват да се лекуват в България? Значи тази приказка, че българите лекари или българската здравна система не е сигурна, абсолютно лъжа. Тя е и финансирана добре. Въпросът е министрите да намери още по-добре функциониране на системите, защото има и други въпроси. 50% по-малко инфаркти. Инфаркт не може да се скрие. Сещаш ли се за какво ти говоря? 50% по-малко инфаркт. А? Що смеете? А? Инфаркта не може да се... Падаш и те карат болница. Се оказа, че 50%, поне това ми казват докторите, по-малко. А знаеш как скъпо се лекуват по клиничните пътеки? Но дай Боже да мине, дай Боже това да се размине и ще направим много изводи. Включително и заплащане на ДДС. Има много теми да говорим след вирус. Но, вие знаете, аз пращахме правителствен самолет да си прибереме деца от Италия. Външно министерство и Катя Захарева направиха чудеса по един, по двама, по трима да прибираме от целия свят. Конституцията ни е такава. Ние не можем да кажем стойте си в Холандия, защото сте били там. Виж, те двете, които ми докладва министъра на вътрешните работи, които са знаели там, че са болни от коронавирус, а не са казали тук на границата. А чак като са си отишли в Хасково или къде беше? Отишли при лекаря и казали, ние имаме коронавирус. Е, това е престъпление. Е, това вече е да разнася зараза. Това, че сме ги прибрали, не е грешно. Грешно е, че на границата не са казали, така както имаме и други случаи, да ги карантинират, да ги прибереме, да ги лекуваме. Те са българи. И затова всеки българин, който сме могли, включително и полетите от Лондон, на Желязков разпоредих да ги пусне, защото там стоят българи. Искат си дойдат. България е най-сигурна. България е най-хубава.
Аз искам да ви върна на новия закон, който се подготвя. Всъщност това е съвсем нов закон или става дума за допълнение и изменение на определени точки, члена в закона за бедствията и авариите, и всички тези мерки тема, ще бъдат ли включени вътре? В смисъл, за да не кажа нещо повече и все пак не, все пак неделя. Имате си програми хубави, има филми, хората ги чакат, а вие по ваше желание ни давате на живо. Може спокойно да ни давате, който после му интересно си направи репортаж да си пусне, ваша работа. Но пишат го. Утре ще е готов. Не, той ще бъде част от този закон, точно който го има, или просто ще бъде съвсем нов закон. Това е много важно, защото дали всички тези мерки влизат вътре. Дали в два... Желязков, я като бивш началник, секретар на... от мен и генерал Мутафчийски и щаба ви пожелаваме приятна неделя. Господин премиер, може ли още един въпрос 24 часа? Бихте ли казали какъв е анализа на заплахите и евентуалните икономически ползи от мерките, които се разхлабват в момента? Тоест... В момента няма икономически ползи. Това, че примерно 1000 души ще дойдат на работа, на фона на милиардите, които изтичат по мярката 60-40, да речеме, или по всички останали бонуси, награди или увеличение на заплащането на медицински персонал, които се измерват в десетки милиони левове, няма никакъв икономически. Нито една от мерките днеска, които казваме, носят облегчение над хазната. Или пренебрежимо малко. Всичките са насочени към физическото и психическо здраве на хората. До една. Колко инструктори имаме? 1000? И две да са. Нали, на фона на... Но е пак семейство, пак един работещ човек, пак заплата, пак възможност да обучава и да се чувства. Трябва да се научим да живеем с този вирус. Няма да мине поне 2 години. А най-тежките, казах, няма да го повтарям повече, да не кажа, че ги плашим. Още един въпрос, генерал Мутафчийски, по отношение на пристигащите българи. 2 самолета са пристигнали на 1 май. Има данни, че има 4 заразени, около 170 човека са пътниците. Издирват ли си останалите пътници? Те не се издирват, те са издирени, защото всеки, който влиза в България, му се пуска официална карантина и той посочва адреса, на който ще я кара. Лошото е, че сте прави, последните 2-3 полета, идващи от Холандия, установяваме хора, които са положителни, за съжаление и такива, които са знаели, че са положителни или имат клиника. Издирили сме ги, започна изследване, за 2 души вече имаме положителен резултат, които са били в различни полети и продължаваме да извършваме изследването. Здравейте, Багина. Може ли да ви помоля да... Да, само набързо да отговоря, имаше зададен въпрос. Както знаете, в закона за мерките и действията референтен срок е срок на извънредното положение. На 13-ти този срок изтича. Това означава, че всичко, което е обвързано с изтичането на този срок, би следвало да прекрати своето действие. Действащия закон за мерките и действията по време на обявеното извънредно положение основно дават права и правни възможности и по-малко ограничения. Ограниченията се съдържат в възможностите, предвидени в закона за здравето, където правомощията принадлежат на здравния министър. С отмяната на действащия закон, който ще се отмени автоматично с отпадането на извънредното положение, всъщност трябва да бъдат уредени тези последващи възникнали вече права и удължено тяхното действие, което предполага нова нормативна регулация. Затова отговор на вашия въпрос е: работим по нов закон, в който ще бъдат включени всички мерки, които предвиждат права. А ограниченията, които ще се наложи да съпъсват ежедневието, ще се регулират на база на препоръки на щаба, на база възможностите, които закона за здравето предполага, и с заповеди на здравния министър, така както са предвидени компетенциите в самия закон. Вие виждате и премиера съобщи, както разбира се и щаба, че всичко ще бъде подлагано на ежедневен мониторинг. Ние очакваме да имаме йо-йо ефект. Този ефект ще бъде наблюдаван, затова и мерките, които се предвиждат в момента за
по-либерален режим в определени дейности следват общата матрица физическа дистанция. Всички дейности са свързани с мерки на физическо дистанциране, там където е възможно това да бъде осигурено, както и останалите мерки. Когато говорим за тази мярка, която беше съобщена в сектор транспорт, трябва да се има предвид, че там ще бъдат създадени тези необходими условия. Маски, ръкавици, физическа дистанция, обучение, изпити и така нататък. Не само по отношение на водачи на МПС, по отношение на авиацията, по отношение на железопътния, по отношение на морския транспорт. Уточняващо, това означава ли, че на 13-ти, когато изтича гласуваното извънредно положение, парламентът трябва редовно да заработи? Защото иначе не трябва да се свиква извънредно, за да гласува всички тези проблеми. Парламента сам ще определи начина, по който ще работи. При всяко положение законодателният процес е гарантиран. Може ли, извинявайте, дали е възможно да се състави някакъв конкретен план с конкретни срокове за това кога ще се освобождават някои мерки, колко време ще се наблюдават, дали ще има този йо-йо ефект? Да се знае, да има някаква предсказуемост в това, което ще се случва от тук нататък. Възможно ли е да се направи такова нещо? В момента единствената меродавна дата е датата на изтичане на обявеното извънредно положение. Благодаря. Доцент Кунчев, аз имам един въпрос към вас. Уточняваш наистина за заведенията. Премиера каза, че резеитата ще минат на проверки, едва тогава ще бъдат пуснати заведенията. Имате ли готовност да обслужите резиитата, всички заведения, които ще проявят желание? И генералното вчистки към вас един въпрос. Пуснахте парковете и за спортуващи, и за разхождащи се. Кога ще пуснете пейките? Въпросът е сериозен. В градския транспорт всички сядаме по седалките, а в пейката в парка защо все още не може? За заведенията, да, ще се опитаме да направим документ. Той няма как да опише всички възможни ситуации, тъй като те са стотици видове, но ще дадем основните правила и заедно двете организации, Рейзи и Агенция по храните, която има правомощията да проверява, ще за тези, които желаят да го въведат, ще трябва да си дадат мнението на всяко едно конкретно място. Това ще отнема известно време, но е най-сигурният начин. И аз имам един въпрос към вас, извинявайте много. Има информация, че заразените сестри от този дом в Орешет за възрастни хора са работили заедно с лекаря на селото. Този лекар е бил лекар и на още няколко села. Той всъщност изследва ли или не? В Орешет, този дом за възрастни хора. Там сестрите, които са заразени, са работили заедно с лекаря на селото. А този лекар на селото е лекар и на съседни села. Изследван ли е човека или не, самия лекар? За дали конкретно той е следван, предполагам, че едно не мога да ви кажа твърдо, ще попитаме директора на Рези Видин, но имайте предвид, че този лекар го намерихме много трудно и той две седмици, когато се случваха нещата в дома, не беше ги посещал изобщо. В смисъл, че не е имал контакт с тях. Следванията продължават, защото тези 8 души, които тази сутрин бяха обявени от Видин, това са контактни лица на тези работещи, въобще имащи и някаква връзка с домовете. Това не са работещи в домовете. Да. Така че продължават проучванията, продължават издирванията на контактни лица, тестуването и задушаване на цялото огнище. Да. Вижте, след всяко отпускане на мярка се изисква поне малко време, за да се види ефекта от тази мярка. Не може вчера пуснахме паркове, айде сега и пейките. Сега нека да има, да проследим ефекта от това нещо. Наистина. Трябва да има достатъчно време да се натрупат данни, какво се случва и има ли влошаване на ситуацията. Това е, за всяко нещо трябва да бъде. И въобще, във връзка с мерките, които се отпускат, едно нещо не беше споменато. Това, което първият дебат беше с Министерски съвет сега, че трябва непрекъснато и да се запази като устойчива тенденция укрепването на болниците. Укрепването на болниците, снабдяването им с и презапасяването с индивидуални защитни средства, с лекарства, обучение на персонала за взаимозаменяемост,
Знаете, че в Видин в момента, по памет цитирам, има един офталмолог, дерматолог и друг кардиолог, мисля, че работеше в COVID отделението, но те не са профилни. Да има взаимозаменяемост, защото наистина тенденцията е устойчива. 11% се заразяват от медицинския персонал на този етап. Така че това е един от най-важните неща. И след това, всяка мярка, която се отпуска, би трябвало да бъде анализирана как се отразява в България, какъв е международния опит в отпускане на мерките. Целият свят се учи в момента как да работи в условията на COVID-19. Няма готови отговори в това нещо. Благодаря ви. В този смисъл може и само да кажете... допълня това, за което бяха критикувани проба грешка, знаете ли къде го пише? В последния анализ на СЗО от петък, където препоръчва страните да работят точно така. Отпускайки мерките, да виждат какъв е ефект. Или да работят по принципа проба грешка. Добре, нека да говорим за проба грешка. Всички паркове и градинки са отворени. Само, че хората не могат да седнат там на пейките. Или не могат... Може ли да попитам? Така, и нямат право там да пият кафе и бира или така нататък. Все едно какво. В същото време на Витушка има хиляди бистра и заведения, на които се оказва, че там могат да седят. Еми, не могат да седнат, ще се отпуснат мерките, всичко, което е навънка, ще се отвори. А защо тогава в парка да не можем да... В смисъл, може ли аз само... питам най... Може ли да кажете какво е състоянието на пациентите, на които беше прелята кръвна плазма? Има ли нови такива манипулации? Говоря, защото това е важен въпрос. И двамата пациенти се чувстват много добре. Единия коментираме вече да бъде екстубиран, защото той беше интубиран. Подобряват се клиничните показатели и така с изключително вълнение целият колектив очаква позитивни новини. Когато ги има, ще бъдете уведомени задължително. Иначе продължава набирането на доброволци, включително и с Пирогов сме разговаряли, те разговаряха с нас да им осигурим плазма, ако наберем достатъчно доброволци. Този процес върви. Всичко добро ви желая.